Здравейте, хора! Днес играем на спекулес. Гледа си. Днес какво ще играем? На това разбира се, бе. Вижте какъв съм добър. Гледай. И се учи, бе. Не, опа, да заискам. Моля ви се, не. Здравейте, става. Така е, нека да играем. Не, че не можем. Виж колко ми са намалени вече моите работи, бе. Преди беше 1500, сега до 1125 един хакер. Разбрахте. Oh shit. Знаете, че ще е много бързо. Като има на 125, виж колко ще е бързо. Ще изглежда. Виждате ли? Това е най-якото. Нали бе? Къде? Събирам се по толкова, защото те са напуснати. Къде? Изнавам се от тях поне 10, защото ще не стигне 10. И ще ги убият 10. Но с мене няма се занимават, само че да кажа. Това года е Big Giant Banana Joe. Виж къде съм напреднал, хора. Гледайте къде съм аз. Те е супер маджик. Трябва да си много добър с това. Трябва да ти е ефтино. Ако не ти е ефтино, значи умираш. Така е. Добре. Най-лесно ти не си. Видяхме по-добре. Ето си бана. След като се научим. По принцип. И сега не помня. Само едно нещо. Как да е? Нека да видим. Играем сега за Insane. Това е най-трудното на светът. И да видим дали ще заиграем тази игра и той Insane. Ако успеем, значи ще успеем за цялата година да спечелим Insane. Аз съм спечелил само на хард на изи. Нито един път не съм спечелил на нещо. Но къде? Ай сега. Поне играем. Нали така? Така трябва да е. Не, това не стигне. Ще стигне и това, нали? Не те искам, защото съм мразен. Е толкова. О! Аз те искам. О! Помислях, че някой ще се приготви да бие. 3, 2, 1, старт! Атакуване! Стили бита! Видите ли какво? Айта, мои приятели. Това не е
Това е. Ние започнахме много давно. Разбирам, но не искам да играя след сега. Hot Guy. Влад или Deadfall ще спечели. Аз сигурно ще съм за Deadfall. Как? Hot Man. Hot Guy. Ето е първото направо. Да се спасиш. Тук ще отгреда. Малко от това сорт. Ами, те искам за яко. Ай сега, не е проблем, но просто... Нали точно са? 8 трябва да са. Общо трябва да са толкова. Не! Чили, бе! Стара! Чуйте! Добър! Може ли?
Не, стига. С мене. Яве. Я машина. Я. Видяхме най-добрите. Ага. Аз той си помислех. Нали? Да. Let's find the missing numbers 7. Не ме интересува. Номер 7 става 7. Знах си, Deadfall го уби. Сега мен ли ще му уби или Crazy Jack ще му уби? Crazy Jack е много crazy, брат. Аз направо почти не мога го победя, бе. Имаме най-дя. Не трябва да съм с този скин, защото може да му убия. Ама за всеки случай да. Нали така? Така. Скина ми ще е... Имам един ход. Дето е, той е най-страшният. Ей го. Най-страшният. Или, ако съм с това, ако ще... Или просто... Или това. Това. Да, това. Това пак може да даде. Но, нека видим. Deadfall ще му уби ли? Не. Сигурно не. Не сега. На мен няма мистеки, не. Не фа. Защо? Защо, брат, се ти става? Нещо, аз с шпатулата ще го бия пак. Не! Стига, бе, брат. Стига, бе, брат. Не, наистина ли? Сигурен си, брат. Deadfall е много силен, бе. What? Да. Не. Паси, бе, брат. Бе. Прям точно. Не! Attack! Давай. Майкото, бе, брат. Ар помогнете ми, пене, бе, брат. Отиде на дефенс, бе, брат. Але, дете. Шума, брат. Е, това, брат. Ай, не, брат. Не, аз имам такива, иначе... Добре, че съм си взял кока.
Attack! Ya sabes, sabes. Видяхме го, брат. Най-силния съм аз. Брат, накосвам съм. Нека скупя нещо. Значи, не мисля. Но мога да помисля, че може ето това. Защото ти ще ми помогне 100%. Отивам сега на шофер. Нали така? Така. Не е това. Не. Тука, да. Ти може ли? Не. Ще стане ли? Ще поискам. Ти ще си купя. И може ли Окей. И сме готови. И ако спечелен си, направо съм най-крезия, брат. Zombie blood. Zombie blood. Zombie blood. I'm a brand. I'm a ice. Те малко ще спорим. Съжаление. Брат, сега заради едно зомби ли бъде страх? Не.
Аз... Добре, не ме интересува. Може ли малко по-бързо? Не разбирам ви, но... Може ли малко по-бързо? Наистина. Дай ми го. Шит. Ай, бегай, бе! Чакай, отдръпнете се за малко. Аз ще се правя с това. Аз съм супер. Не, моля ви се, не! Не, може да